Слънчевици да ги биеш, в Дунава да ги паляш, полските цветя да береш, и на вици да ги биеш, и на вици да ги биеш, в Дунава да ги паляш. Чакай, аз така може да вземеш всичко. Чудишани, кой ги така? Булки хубави, кой ги яга? Чудишани, кой ги така? Булки хубави, кой ги яга? Кмете, Коста, кмете! Ай, камари!
Аз и боговете на гоблена мога да ги заплета наобратно. Така ще ги заплета струните, че ще се чудиш после какво е става. Ма той ще изкара краса пак. Красимире, таче ще изпееш ли нещо на Рори Галхър? Да. Не. Добре, тогава на Джони Уинтър. Така. Обещаваш. И на Бобо точно. Ацка. То Познаваш много такива, да има уникален. сръбски кавали. Това ще е изненадата. Защото... Значи, много казах, защото Сръбския камък. уникален, че просто На дългия обрек на Реша. Това е сръбско парче. Добре. Сръбска народна песен. Никой не знае кой е написан. в крайна сметка, това ли е историята? И да, Имаш много спорове. интерпретиране от Бобо точно Табаков. Да, знам. Информацията с един приятел от Перник, наречен Дако, който преди да дойде на записите, запали колата на един полицай и избяга в гората да се крие. Дойде кален, пиян, измръзнал и така го изпя два пъти. Това ще я те питам, защото да го слушаме, но чувство, че нарочно не е имитация на пиянство, ами на просто е пиян. За записа ли говориш? Записи, да. За записа говориш. В студиото, накрая. А той го е изпял това, което е в албума. Не, да, това, което е в албума, той го изпя. Дако го изпя с наша помощ. Ние го държахме право. И го подсказаме къде да влизаме. Или че не са преструва. Целият кален, пиян, измръзнал. Съм го срещал. За едно час ги преценявате неща. Търсим къде не ме не, нямам. Той вика не. Не можа да го отбия. Има отмъщение. Може да съм го написал. И го запалил колата с вестник. Поне беше студено и зима и се мъчил половин час и она накрая се изява отгоре и викал: "Ой, чупалото и..." Да бъде възможно. С клечка. Гората, там се мерка. Голямо пътел. Знаеш кой е тези много Кучето облизва чините. Рози, слушайте, не мога да се гледам, ще се гръмна в пистолет. Рози, на гроба ми служете, не мога да се гледам, ще се гръмна с пистолет. Как искам аз да срещна студентка с бюст голям, челото да ми мъче, когато съм пиял. Не забравих текста. На месеци заходя, като щупен крак. Рози, на гроба ми слушайте, не мога да се гледам, ще се гръмна с пистолет. Рози, на гроба ми служете, не мога да се гледам, ще се гръмна.